Здравейте, приятели! Аз съм Джуди. Днес ще ви покажа как да направите този кок. Сама го измислих. Всъщност клипът, както виждате, е качен от определен акаунт. Всъщност този акаунт е на баща ми. Аз ще качвам от него клиповете, които евентуално ще снимам. Може би всеки ден ще ви качвам клипове, зависи колко работа имам и какво време ми остава за тях. Да започваме. Приятно гледане! Започваме като навивам косата си. Аз не я навивам с мъша, понеже не обичам да горя косата си. В друг клип ще видите как може да навиете цялата си коса по този начин, без да използвате преси, мъши и така нататък. Всъщност е много лесно с лента за коса, но да не разкривам цялата магия тук в този клип, защото този клип е за съвсем друго нещо. Да започваме. Аз съм взела моя четка, всъщност тя е доста стара, понеже я щупих, но ми върши много добра работа, понеже като ми е много гъста. Така е. Първо трябва, казах ви, да си навиете косата, кой както желая. Отделяте косата си, отделяте от едната страна кичура, всъщност може и без фиби. Така. Сега ще вържем хубаво косата назад. Трябва хубаво да загладите косата. Назад, ето така. И колкото по-висока е опашката, толкова по-хубаво става. Но и в същото време по-трудно, понеже косата става повече, всъщност по-дълга и не може да се събере много хубаво. Кой на каквато височина му харесва, така да си я направи. Ето така. И връзваме опашката. Така. И отново сресваме косата. Аз използвам вода за коса, всъщност вътре има вода и част от натурела. Всъщност това е някакъв спрей за лесно разресване. Част от него има вътре. Да, виждате, пияняви се. Има вътре в него ябълка, но доста лепка. Ще го разредя. Стана всъщност по-лесно и наистина се разресва лесно с него. Така. Не трябва косата ви да е много гъста. Трябва да е, да речем, 90% мокра, гладна опашката. Ето. Така. Стягате хубаво. След това използвате гъба за кок. Така, тази гъба е направена от чорапи. Това е външната част, която виждате, е чорап. Ето виждате тук е зашито. Така. А отвътре е пълно с също с чорапи, навити на ролце. Така, можете да си купите от магазините, но аз реших да пробвам с тези, защото от магазините са много меки, а моята коса е много
гъста, тежка и не може да се държи много хубаво. С този кок става много хубаво, с тази гъба всъщност. Може да сложите, ако искате по-мек, но не искате да си купувате, защото не знаете колко е качествен. Може вътре да сложите памук или нещо по-меко. Може плюш или каквото поискате. Така, взимаме го и понеже чорапите са еластични, аз за това съм го направила от чорапи, мога по най-лесния начин да го захвана като, вижте, да го хвана като с ластичка. По този начин. След това разпръсвате цялата коса по ъглите или по стените на гъбата и разресвате малко с четката, като отново пръскате с водата, но само в тази област. Ето така. Понеже виждате, че може да не се разреши много хубаво, тук беше заплетено. Може да не се разреши хубаво, когато режете опашката. И в този случай също може да порежете опашката. След това вземете ето такава ластичка. Така. И разтегнете я хубаво. И я поставете по този начин върху кок. Един път без да я стягате много. Може да я набутате навътре. Махнете косата назад. И отново разрешете. Така. Понеже се сетих току-що, може тези кадрици да направите следното. С четката да ги срешите и да ги навиете, за да се получат, всъщност тяхната форма да е ето такава. Тази е добре, но все пак и с тази ще ви покажа. Ето, навивате. Така. И, например, с една химикалка може да минете, нали, не я отваряте химикалката, но ето така. Просто да минете през кадриците. Но на мен ми хареса и без да минавам. С това ето така отново ги навивам. Може и от по-нагоре. Така. Сега имаме кока, но тази част тук е доста излишна. Сресваме я хубаво. И след това започваме. Вземаме един кичур, увиваме го около кока и с една фибичка го боцваме. Го закрепяме за кока. Така. След това отново хващате един кичур, но ако е от тази страна, по-лесно ще ви да тръгнете отново насам. Но за да се захване, може да започнете след това от тази страна. Взимайте по-малки кичури, за да ви бъде по-лесно. Ето така и тръгвате в тази посока. Хубаво трябва да пристягате, защото има доста кичури, които ще се наставят. Така. Тук продължаваме да навиваме.
където видите стърчащи страни, просто захъванете с фиби. Ето така. Кокът става много бързо. Не мисля, че не може някак да ви остане време. Всъщност, винаги ще ви остане време за този елементарен кок. Така. Закачваме. Виждате, не се получи добре. И ако нямате време отново да го правите, вземете лента за коса или някакъв тънък шал. Аз взех лента за коса. Просто направете я по този начин да е по-широка и я наставете на кок. Като започнете отгоре, трябва да го набутвате отдолу и отгоре. Така. След това тягате и отзад виждате, сега ще ви се обърна, за да ви покажа, отзад остава тази част. Затова, ето, отново така закриваме. Взимаме един силиконов ластик и просто ето така го хващаме, като трябва през средата, ето на тази част. Така. И така може по най-елементарния начин да минете. След това с фибички ще може да захващате с каквото си решите. И ето прекрасен кок. Тук стърчи. Взимаме фиба и закачваме. Така. Ето, кокът е готов. Може да сложите и аксесуари, каквито решите, но аз предпочитам да е изчистено. Това беше от мен за днес. Благодаря ви, че гледахте клипа и ако ви е харесал, може да вдигнете палец нагоре. Благодаря, че гледахте. Чао!